Водещата ни новина е, че надвис Кръстю Сарафов започва своето турне "Учи в България, завладей света" на 23 февруари в Благоевград. Сега ще видите репортаж от събитието. Последната ни новина е, че разгонени извънземни обитават Витоша. Посетителите от години копаят тунели в планината, където извършват изследователска дейност. Според Стамен Стаменов, който е български уфолог и пише във вестник "Всеки ден", извънземните са дошли на Земята, за да вземат ресурсите ни и за да опознаят човешкият вид. Въпреки нежеланието ни, някои от връзките им завършват с любов. Лека вечер, това беше от нас.